Здравейте, здравейте! Днес ще разгледаме една тема, която мен доста ме дразни и тя е глобалното затопляне. Мисля, че всички ни засяга и проблемите. Първото, което ще разгледаме е какво е. Глобалното затопляне е парников ефект, който се изпаряват газове и от климата се затопля от коли, въздуха. Следващия въпрос, който ще разгледаме е защо ни интересува. Интересува ни, защото в момента е жега, но буквално след 50 години сигурно ще мога да отглеждаме банани в Сибир, а бананите се гледат при супер високите градуси. Това не е чак толкова високи, но това е доста голям проблем. Следващия въпрос, който ще разгледаме е защо трябва да ни интересува. Защо според вас трябва да ви интересува? Защото искате да излезете в природата – жега. Искате да се разходите с ваше домашно любимец куче – жега. Искате да отидете на работа – жега. Искате да отидете някъде – жега. Затова ни интересува всички. Следващия въпрос, който ще разгледаме е какво ще се случи. Ако продължим с тези неща и не помислиме за природата, най-вероятно ще се надвиши морското равнище и това ще доведе до стотици проблеми. Първият, който ще бъде е, че доста курорти и хубави места, които сме ходили на почивка, ще изчезнат. Периода от 1955 до 1986 година океаните се затопляха стабилно, но през последните няколко десетилетия затоплянето значително се ускори. През 2023 година беше регистриран абсолютен рекорд за температурите на повърхността на океана за цялата история на наблюденията, а 2024 година продължи тази тенденция. Температурата на повърхността на океана остава рекордно висока в продължение на 15 месеца подред. За първи път в историята средногодишната температура на планетата се повиши с 1,5 градуса по Целзий над доиндустриалното ниво. А това е точно този показател, който според експертите е критичен праг, след който човечеството го очакват мащабни климатични потресения. Това повишение се очакваше към средата на 21 век, но всъщност ние вече сме го преминали. Тук искам да спомена, че главно проблема не е в хората, а е в компаниите, които искат да печелят пари и хората са проблем, но те са по-малък проблем. И ако ви е харесало видеото, може да лайкнете, за да ми покажете, че ви харесва.